Наистина ми беше много приятно да се видим, да си поговорим. Жалко, че в тези пандемии не можем да се засичаме по-често, да си пием кафе и да си разказваме, защото, Митко, ти си истински, имаш извор, който си видял на българската народна музика, видял си толкова много и имаш винаги какво да разкажеш. И затова винаги интересни разговорите с теб, защото освен за баща ти, ти си бил пряк свидетел на великите години, на ансамбъл Пирин, на големите концерти, на големите турнета. Ти си наистина извор, който трябва да разказва все повече тези неща. Ами аз усещам, че имам още дори много неща, които имам да разказвам и да показвам. Мислил ли си за някаква малка книжка за Илия Ергиров, да разкажеш всички спомени, които имаш? Ами не чак до там, но аз имам много архивни неща вкъщи. Имам страшно много текстове, написани на ръка от него, песни, които не съм ги чувал дори. И в момента се опитвам да разбера всяка една песен, дали има някаква мелодия. Показвам ги на тези по-старите певци, за да разбера все пак, може пък някоя песен да съществува, дори да е записана. Но това са едни тетрадки, които баща ми е писал на ръка и всеки път, като ги разлистам, аз се просълзявам от вълнение. Той все пак е ходил по селата, събирал е песните. Те са му в главата. Така е. Народните певци от това време, колко са били велики. Те са запомняли музиката и текста. Да, да. Янка Рубкина е чула някъде Калиманко на някаква маса от някакъв човек и тя представяше си как я запомня и как я разработва. Той беше вече много възрастен, когато, нали, сядах до него с телефона и той, чакай ви, изпея тая песен. Записвам един куплет, запаметявам. Другата песен, коя е, записвам тя и нея. И има много такива песни, които... Ние вече нямаме такива способности. Да. Изчезнали са при нас тези способности. Запомняме нещо, но то бързо избледнява. А може би защото те много са го работили. Имам предвид на галтият ансамбъл, веднага почва да ги пеят тези песни. Те са работили само и единствено това. Да, и може би заради това така им се е създало това нещо. В главата тази невероятна способност да запомняш толкова 300, 400, 500 песни, да ги запомниш, да ги знаеш на Исус и като седнеш можеш да ги пееш без никакъв проблем. Това е бил техния живот просто. При нас съществуват много различни неща, ние освен изпълнители. Просто динамиката на нашия свят е много различна. И технологиите все пак да. Малко ни отпускат. Така, може би да. Развалят Пусть това развалят нещо. Развалят това, да. Ами аз искам да ви подаря. От пандемията направих 3 албума, защото нямаше какво да правим. Последния, който издадох, е с моите любими естрадни песни и ненародни. И на двамата. Много съм щастлив, че... Благодаря. А това за мен е ли? Аз ще ти подаря, да. Това е нашият албум дуетен. Това е ваучер за концерта промоция до година. Ще чакам. Който ще се проведе когато може. Когато може. Дайте да седнете да закрием предаването. Искам да ви пожелая все така да ни радвате с тези автентични песни, защото и от това имаме голяма нужда. Ние младите обичаме малко повече електроника, но вие продължавате тази традиция на стойностната българска народна песен. И аз съм много щастлив. Пожелавам ви от сърце да имате сили, средства да ги правите тези неща, защото това ще остане според мен. Музиката, която ние направим, това нещо остава във времето. Благодаря ти от сърце. Благодарим ни от сърце за поканата. За мен беше удоволствие. Това беше всичко от нас за тази седмица, дами и господа. Надяваме се да се видим и другата седмица в света на най-хубавата българска музика.